Здравейте на всички! Надявам се помните. Аз съм Николай и приключихме с задачите лекция HTML основи и ще продължим нататък с задачите от HTML таблици. Така. И какво имаме? Ето. Имаме три задачи. Първата ни задача това е таблица. Така. Имаме първа колона. Тя се води заглавие на таблицата. По-точно ред и две колони. Това е таблицата. Как ще направим? Това в случая е такива тага, новия семантичен таг, thehead и две колони имаме обикновени, така, с текст и картинка. Тази картинка може да изрежем с Paint с нещо, ще направим прозрачност и да използваме същата. Така, нека започнем. Така, правим си нов solution направо за blank solution за HTML tables and forms. Така, теглосетни, нов проект, Visual Web, така, table with span, може би. Аз ще го изтрим да не пречи. Правим си HTML table with span. Кажем, нека речем малко. Имаме table, така, thehead. Даже имам тук span равно 2. Fresh fruits, така. И имаме body. Един ред с две колони. Така, това е първата ни колона, втората Snipping Tool, Windows. Ето, примерно, копираме това нещо в Paint.net. Също така забравих нещо много важно да спомена. Значи, тук тази таблица ще направим посредством call group. И с call, тага call ще кажем на тази колона да е с дължина еди колко си пиксел и на тази с картинката еди колко си. Така. Нека сложим тук call group, call class colon 1 и две колони, colon 2. Така. Опа, така. Много ще трябва да я режем. Snipping Tool. Така.
Така. Добре. Мисля, че горе-долу. Добре, да сейфваме един какво стана. Сейф. Така. Всъщност и тия неща отидоха другаде. Projects, Restore, Tables and Forms, така. Image, Fresh Fruits. Само че тук да. И какво става се? Да. Image. Алтернативен текст. Така, никъде какво се случи. Ето, аз малко CSS. Ще правим тези неща. Нека отворим тук един CSS. Индекс. Имаме клас GOM 1. Width 100 пиксела. Много малко. Тук така, data diet, view. Еми ето, 225 пиксела го правим от тук. Така, колко аз, колко 2, от 150 пиксела да кажем. И да станем имагото. Той 70 пиксела. Има го. И TH.
Font Style Italic. Ето. Ето нашата задача е готова. Нищо сложно. Таблица с call group. Може да сменяме разни пропъртите на самите колони. После имаме семантичен так head, стъха, callspan 2, демек вързваш двете колони в една. Да. Така и втория ред е колона 1 текст и колона 2 картинка. Това е. Благодаря ви и до скоро.